Междувременно, като приключи финала, мисля да организираме едно черно топче за лагания. Така че, който смята, че може да познае точното време на първите 3 човека от категорията, може да дойде на финал и ще импровизираме и залози, пък за наградите ще разберем в последствие. Кой ще бие, а? Кой ще бие? Ще намерим нещо. Втори съм за сега. Ама ще натегаме. Калоян, сега се почва. всъщност не Калоян и Виктор. Очи наши ти горе на трасето. Време 2.06.7. Виктор отдава с него виждане състезания, но това по никакъв начин не означава, че той загуби форма. Шима не мога да се запада. Шима, отче наш, ти там горе на трасето. Миланката, брат, стои там. Става и кара на сън. Аз като го видях на стъпите как караше на сън. Вика, аз на сън Май не се карам. беше събуди още. Така не се събуди, брат. Бойка, на сън си го караме. Да? Как се изпразаля горе? И аз там на същото място, на пътя. На пътя там имаше една Ето древна го скара. 54 номер, Щупих асфалта направо. 2.05.09. Същата работа. Росен Ковачев е по трасето. Един от най-бързите състезатели на народната сцена. Тя да го видим. Да видим какво ще ни покаже днес. Чекаме. Ето го Росен, много добро време за момента. Финал за Росен. 1.46. Второ време за момента. Аплодисменти. Второ време заслужава много бурни овации. 89 номер. 6 секунди, ти знаеш Никола какво е? Христов. Не 10 от секунда. 6 секунди, копеле, 6! Най-лудите. Най-лудите, който мисля, че вече е в финалната зона. Никола се състезава с Твърдаг в категорията на мъжете. Представете си с какво за става въпрос. Искам много шум за Никола сега! Никола е с твърдо колело и показва много добро време. Изключителен конкурент. Финал за Никола. 1.54.56 с твърдо колело. Без компромис. Коментар остава на вас. Не по Аз колеби. оставам без.